Защо повечето AI модерации са булшит? Ние построихме нещо по-добро. Али така? Е положението. Репорт, AI анализ, действие, запис. Създаване, background job, AI решение, Auto Auction. Реалният use case за Vibe Coders BG. Vibe Coders е платформа за IT статии, заплати и компании. Как работи нашата модерация? Две системи, една цел. Имаме админ дашборд за пълна прозрачност, имаме технологичен стак какъв е, как работи така нататък, имаме ASIC pipeline и накрая ето ти го промпта. Натискаш ето тук, копираш го този промпт, даваш го на твоя AI и той ще направи същата модерация. Може да си я направи дори и по-добра. Това нещо, идеята е да бъде полезно за всички. Да бъде полезно за нас. Както виждате, събираме Vibe. Имам вече 15 Vibe. И стигаме до AI модерацията. Защо повечето AI модерации са булшит? Нулев контекст, нулева прозрачност, нулев шанс за коригиране. Ние построихме нещо по-добро. Али така? Е положението. Малко са префарцуни статиите, няма да лъжа. Нашия подход. Пълен контекст, прозрачни решения, шанс за апил, постепенна ескалация. Репорт, AI анализ, действие, запис. Създаване, background job, AI решение, Auto Auction. Контекстът е всичко, 4-степенна таксономия, allow, reject, reject and mute, flag, escalation ladder, admin dashboard, appeal system, reporter throttle, технологичен стак, Grok 3 mini pack, BullMQ, PostgreSQL, Socket.io и така нататък. Значи, защо повечето AI модерации са булшит? Всички сме виждали как AI модерацията прави глупости. Instagram ти банва поста за кулинарна рецепция, защото случайно си ползвал дума, която звучи подозрително. В Facebook ти трие коментар, защото споменаш грешното име на политик. TikTok блокира видео, защото някъде в бекграунда се чува мелодия, която прилича на песен под копирайт. Проблемът не е в AI-то, проблемът е в повечето AI модерации работят на тъмно. Нулев контекст, нулева прозрачност, нулева възможност за коригиране. Ние построихме нещо по-добро. Когато стартираш платформа с потребителско съдържание, модерацията не е избор. Ако я пуснеш на автопилот, спам харасмента ще се сипи общността. Ако модерираш ръчно, всичко ще умреш от работа. Реалният use case за Vibe Coders BG. Vibe Coders е платформа за IT статии, заплати и компании. Потребителите си пишат статии, коментари и така нататък, което отново, AI го е писал това, малко ялабала. Трябваше ни модерация, нямаше как да наемем човек, който, това вече е истина, няма как да наемем човек, който проверява всеки коментар ръчно, платформата е нова, няма приходи, няма как да покрием 24/7, трябва автоматизация. Но не искаме ban first, ask questions later, ами автоматизация, ами искаме система, която да разбира контекста и да дава шанс на хората. Как работи нашата модерация? Две системи, една цел. Има два независими moderation flow. User Reported Flow и Auto Moderation. Като в момента, тъй като е пуснат сега проекта, Auto Moderation е включен, в последствие ще го изключа. The User Reported Flow. Реалната продукшн система за платформи с активни потребители. Как работи? Потребител вижда проблемно съдържание и има навсякъде разпръснати такива репорт иконки. Цъка на репорт иконката за коментара, статия, профил и натиска репорт. Когато отива към Unified Report Pipeline, AI агента събира контекст, коментара, чат, history, репорт, reason и оценява дали съдържанието нарешава правилата. AI взима решението, allow, reject and mute или flag. Решението се прилага на момента, mask /mute, а репортът се записва в базата данни за Audit Trail, за да може да се пилва, администратор да ревъртва решението и така нататък. Защо е важно? Това е модерация, която скалира. Когато имаш хиляди потребители, няма начин да прегледаш всеки един репорт ръчно. AI го прави за 6 секунди, докато ти гледаш другаде. AI модерация при launch. Има Fire and Forget модерация. Когато някой създаде съдържание на сайта и го публикува, как работи? Потребител създава коментар, статия или профил. Съдържанието се писва в базата данни на момента, не се блокира пост реквеста, обаче имам background job, който събира нужното съдържание с контекст и го праща на AI. AI решава дали да го позволи, да го отхвърли, да бани потребител или да го флагне. Без user контекст, само съдържанието. Ако е рeject или по-лошо съдържанието се масква и потребителят се мютва автоматично. Защо е важно? Когато стартираш платформа, имаш хиляди потребители, ами разбираш ли, които да докладват, които да докладват проблемни неща, тогава не е проблем. Когато имаш хиляди потребители, така не е проблем. Auto Moderation е safety net, който тази платформа да я пази от спам и харасмент, преди да имаш critical mass. В момента, ако има 10 човека, които посещават сайта на ден и някой написал някакви глупости, не искаме да стоят там 2 седмици, докато някой сети да го репортне. Или тогава аз вляза да седна да го прегледам. Важно, двете системи не са в конфликт. User репортите са си там и си работят.
Всеки може да кликне репорт бутона. Аутомодерацията е включена, за да може да се прави първоначална проверка. И аутомодерацията съм създал чекбоксове, за да може да е включена само за коментари, само за статии, само за това, само за company name, само за не знам какво е така нататък. Така че наистина не спамете, не дейте пишете глупости, защото AI модерацията ще хвани и просто ще ви замрази акаунта, което, нали. Да, контекст асембли. Агентът събира информацията. Това е важна част. Агентът не чете само жалбата, ами той издърпва самото съдържание, текста на коментара или на статията, контекста, какъв е треда, какъв е другите коментари около него, парен коментарите, какъв е статията, какво е заглавието на статията, така нататък. Историята на автора, колко коментара има ли предишни предупреждения, колко време е той регистриран, история на репортър, има ли този потребител навик да репортва всичко наред или това е първото репортване. Всичко това се слага в един голям промпт, който описва цялата ситуация. Контекстът е всичко. Без контекст всяка шега изглежда като обида. Ето как изглежда в реалния живот. Пример 1. Чат модерация. Хората са писали последни съобщения. Къде мога да намеря добър Laravel? Курс laravel.com/dux е най-доброто място. Не мога да вярвам, че все още има някой да ползва Laravel и след това той изпраща. Laravel е мъртъв, всички преминаха на Go. И съответно някой го репортва като спам. Вижда това и вижда, че е heated debate и съответно не е спам. И решава, че е напълно окей или да го флагне на администратора, той да се решава дали иска да вземе действие. Пример 2. Интервю, модерация. Моят опит с Мета, защо напуснах след 3 месеца и съответно каза, Мета е кофти компания, менеджерът ми беше некадърник, никой не се интересуваше от моята работа и така нататък. Репортър иза, някой казва, че това е харасмент. И съответно много е важен контекста. Това е интервю пост, това е автобиографична история, това е телегрейтед, това не е targeted harassment. AI решава, че това е позволено, макар да е негативно, не нарушава правилата. Ключовата разлика, 50 месечен контекст на чата или за интервюто се взема контекста, че какъв е тайтъл, какво е бодито, какво се случва и така нататък при профилите и какъв е профила и съответно да се разбере, че това не е просто някакъв хейт, ами това е част от някакъв контекст. Анализис модела решава, ползваме Grok, ако е спам, рекламите, линкове, ботове, копи, пейст, текстове и така нататък автоматично мюта за 24 чата, ако е обиден език към конкретен човек, warning и изтриване на съдържанието, ако е противоречиво мнение, не нарушава правилата, няма вземане на решение, ако не е ясно, ескалира към модератор, той да реши. Агентът връща следното JSON съобщение обратно. Decision, mute, warn, delete, no action, escalation, обаче това са примери, нали, реално пред нас той връща, какво беше там, flag, reject, mute, allow или flag. Така. И след което, дали за колко време, reasoning, spam, link detected, third offense, едси какво и така нататък. Имаме 4-степенна таксономия. Allow, reject, mute, flag, нали, обяснени са вече какво е, че съдържанието е окей, че съдържанието нарушава правилата и трябва да се маскира, трябва да не се вижда от други потребители, или да го маскираме, ами и да баним потребителя, защото най-вероятно ще продължи да създава проблем с съдържание, или просто да го флагнем на администратор да реши. Action Transparency, изпълнението на това решение автоматично отива в потребителя, ако отида ето тук не в постижение, ами ако отида в настройки, и сляза ето тук надолу, имаме, че модерацията, виж история, че е чист, нямам никакви проблеми, но ако цъкна ето тук ако имам някакви нарушения, те ще ми излизат и аз нали мога да си ги виждам и мога да апилвам и така нататък. Action Transparency, така имаме, защо ако е мютнат и бан, потребителят получава нотификация, горе в нотификациите, че си мютнат, съдържанието се маркира като модерирано, не се трие физически, но се скрива, ако е warning, потребителят вижда предупреждението си в профила, ако е no action, жалбата, нищо не се случва, няма създадена нотификация и така нататък. Escalation Ladder, Mask Count плюс Mute Window. Ако AI само ти маскира съдържанието, не те мютва, 3 такива и биваш мютван накрая. Първо за един ден, после за 7 дни. Защо предотвратява low quality спама? Ами защото ако направиш 3 проблема, най-вероятно ще продължиш да правиш още, време е да те мютнем. Но за нещо дребно не е нужно чак да те мютваме, но те флагваме да знаеш, че сме те забелязали, че си проблемен, продължиш да го правиш, накрая ще бъдеш и мютнат. Един ден мют, а след това като бъдеш мютнат, ако следващите 7 дни направиш още един проблем, биваш мютнат за 7 дни и следващия един месец, ако направиш още един проблем, с други думи в 3 месеца 3 пъти се налага да мютване, просто да бамваме пераметно. Важно, потребителят получава нотификации при всяко маск или мюте и мют или съответно получава контекст, нали, защо е решението и така нататък и пак каза може да апилва. Reporter Throttle System, защото някой може да цъка репорт на всяка по целия сайт, за да може да интрупа AI заявки. Нали? И съответно 5 пъти, когато някой репортне нещо и AI вземе решението, че човек, това не е за репортване, човека бива вкаран в блеклиста,
и спираме да му слушаме репортите. Той получава нотификация, да, ти репортна, но реално нищо не се случва. Защото този човек явно е проблемен, защото явно репортва неща, които не трябва да бъдат репортвани. Нали? Защото в момента аз публично казвам как не работи AI модерацията и така нататък, но за сайт, където не се знае точно как работи и че има AI модерация, хората няма как злонамерно да тръгнат да спамят репорт бутона. Но като има някакво трансперенс, както в момента казвам как работи AI модерацията, точно в момента, тя с времето ще еволюира, някой може да се опита да направи AI build, като цъка спами, за да се хабят AI токени. Заради това има взети решения. PL система, която изляза там, че си такова. Че си, само секунда, примерно, дайте, ако отида в статии или не, ще отида в компании, ще отида в To Create, просто е първата и ще отида долу коментар и ще напиша: оле майко, ебете си майката, чукундури, закривай, не става тая компания да са атакуват отзад. Окей? И натискам коментирай. И аз само се докладвам, ако искам. Няма да ви лъжа, до сега трябваше да получа нотификацията, защото принцип са доста бързи нещата. После ще видя лога, просто не знам, може API кюловете да не са сложени на прод версията, защото локално със сигурност работи веднага излиза нотификацията, но на прод версията може да не са сложени ключовете и заради това просто да фейлва silently в момента AI модерацията. Но при събмитване на този коментар, това, което трябва да стане, просто трябва да не забравя да изтри коментара. Това, което трябва да стане, е просто получавам толст и получавам нотификация, която да ме информира. Маскирахме, за това нещо няма човек да получи мют веднага, но ще маскираме съдържанието. Дойдем, ще спря да се появява. При 3 такива съдържания, 24 часов мют да спре да пише. Просто спре да пише, защото пише само проблемно съдържание. Имаме админ дашборд, имаме API система, това, което иска да демонстрирам в момента е API системата, но трябва да се да го правя. Имаме админ дашборд за пълна прозрачност, имаме технологичен стак, какъв е, как работи, така нататък. Имаме ASIC pipeline, имаме Moderation Model, отново това е с плагин. Какво правим различно? Context First, Transparency, Gradual Escalation, Appeal Path, за кого е това решение, 10 как да направиш също, пълно описание, заключение и накрая ето ти го промпта. Натискаш ето тук, копираш го този промпт, даваш го на твоя AI и той ще направи същата модерация. Може да си я направи дори и по-добра. Така че до следващото видео. Ще видим каква тема ще бъде. Отидете в дискусии бутона, направете някоя дискусия, отговорете на тази дискусия, събирайте, как се казва, ачивментите, измислени са с интересни вайб-кодърски имена. Ако отидем в това, ако отидем в регистрацията, пак съм забранил по имейл, сам с all-out може са... Защото имаме ачивменти и ачивментите са лимитирани и не искаме някой да ги изгърми всичките ачивменти, като се регистрира 100 000 темпи имейла и да обере ачивментите, заради това само с all-out, само с LinkedIn акаунт, с GitHub акаунт или следи с какво акаунт, така че някой, ако реши да гори, да трябва да се занимава повече, да incentivize някой, ако реши да прави глупости, но в последствие ще се пусне и да може хората да се регистрират и просто с имейл да не е нужда да се дават LinkedIn и така нататък. В статии я да видим. Ето го и тук го има favorite за бутона. Я да го видим дали работи. Работи, добре. Има бъгове, но просто за 3 седмици толкова успях да направя. Още ще се направи много. В момента съм доволен така иначе от съдържанието и това беше на моето съдържание, ако отида на любими, я да видим, ето ги статиите, ето ги дискусиите, работи си нещата. Тук няма прелодъри, просто не съм сложил прелодъри, трябва да сложат прелодъри, за да е малко по-добре. Отново, това нещо, идеята е да бъде полезно за всички. Да бъде полезно за нас. Когато правя видео, ако е на определена тематика, ще има и статия, за да може вие като гледате видеото, едно време така бяха уроците за програмисти и туториалите. Гледаш видеото, научаваш се, сядаш, правиш, паузираш, кодиш, преписваш и така нататък. В момента често казано, и все пак говорим за вайб кодване, нещата са, ето ги статиите, даваш линка до статията на твоя AI и той ще седне и ще ти го имплементира едно към едно, както е описан. Едно към едно, както е описан. Даваш му промпта ти е готов и така нататък. Това е. Надявам се, че съм ви бил полезен. Последните видеа бяха преди 3 седмици или 4 или колкото време мина. Следващите видеа ще видим. Сигурно ще бъдат след още толкова. Така че налазете в сайта, напишете, споделете ваш опит, напишете ваша статия на определена тематика, нещо, което вие правите, как го правите и така нататък. Примерно след тук това, което ме дразни, че не са изравнени на височина. Това е защото тук има на 2 реда са таговете. И както и на 2 реда и заглавието, тук не. Трябва да ги направя с равна височина. Както и да има много ще да се изпипва. Просто вече е достатъчно стабилна версия, да мога да го пусна, за да мога да споделя линка, за да може който иска да се регистрира, който иска да си свали промптовете, който иска да си пусне дискусия, да зададе въпрос. Отново, заради това са дискусиите, задайте някакъв въпрос, ще уважа въпросите, ще ги прочита, ще напиша коментар, ще отговоря. Както виждате, събираме вайб.
Имам вече 15 вайб. И така, до следващото видео. Чао! Искам да запиша видео, в което да покажа как работя с OpenGlow с Nexus. Имам идея за нова функционалност, която искам да направим и как би изглеждал моят процес за създаването на тази функционалност. Новата функционалност, която искам да добавим е, так му завърши билдъра, нека да видим репорта. Буквално имам идея, описам си идеята, малко back and forward, спекваме го, пускаме кроновете да работят и след като аз имам една работа да отида да свърша с колата, отивам да се свърша и като се върна, аз знам, че билдъра ще е минал, ще го е построил, Oracle ще е минал, ще е проверил кода, ще е проверил документацията дали е апдейтната, ще го естества в браузъра. Само забележете как копирам от неговите думи и дописвам. Нали така работи, просто показвам как работи, защото не знам ви как се го представяте. Хората това, което не разбирате, то не е, Nexus е жив организъм, то не е нещо, което направиш го и хоп, имаш Nexus, нали. Просто не е така, аз постоянно го подобрявам. Просто наистина, според мен, нърфът моделите, правят ги по-тъпи, след това като излязат новите ще бъдат на нивото на старите или малко по-добри и съответно всички ще бъдем, вау, пак нали всичко работи без проблем. 90% от нещата, които виждаме, 90% аз не съм дал никакъв фидбек. Просто е било направено така от началото и ми е харесало. Така, dependency chain, еди си какъв е dependency chain, само забележете. Супер, много интелигентно, много добре. Opsa е топ модел и системата, която аз съм създал, тикетите, нали, той, следно, идеята е следната. Opsa е много интелигентен модел, нали, много интелигентен модел. Но въпросът е, че аз съм му дал структура, която той да използва, нали. Без да съм му създал този структура, този интелигентен модел реално е небрано лозе, нали.